Език свещен на моите деди. Език на мъки, стонове вековни. Език на тая, дето ни роди. За радост не, за ядове отровни. Език прекрасен, кой те не рога и кой те пощади от хулигатки. Вслушал ли се някой досега в мелодията на твоите звуци сладки? Разбра ли някой колко хубост, мощ се кри в речта ти гъвкава, звънлива? Отруйни тонове какъв разкош, какъв размах и изразитост жива. Не, ти падна под общия позор. Охулен, опетнен с думи кални, и чуждите, и нашите в хор отрекоха те. О, език страдални! Не си можал да въплатиш в теб създанията на творческата мисъл. И не за песен геният ти слеп, за груб братвеж те само бил орисал. Той слушам се, откак съм на света. Се той ругателство ужасно, модно. Се тоя отзив, ниска клевета, що слетя всичко мило нам и родно. Ох, аз ще взема черния ти срам. И той ще стане моето вдъхновение. И в светли звукове ще те предам на бъдещето бодро поколение. Ох, аз ще те обриша от калта. И в твоя чисти блясък ще те покажа. И с удара на твоята красота, а с хулниците твои ще накажа.